Aisel Arabesque Music Production представя Кой ще те обича, щом тази любов свърши така? Ръката ти се изплъзна от моята, а някога живееше за нас. Преди ме обичаше, преди ти липсвах всеки ден. Не можеше да бъдеш с никой друг, а днес си толкова далеч от мен. Питам се всяка нощ какво се случи, защо любовта ни така се разруши. Исках да вярвам, исках да останеш, но ти замина и ме изгуби. Кой ще те обича както аз? Кой ще стои до теб в този час? Кой ще бъде там, когато плачеш? Никой друг, само аз, само аз. Кой ще те обича както аз? Кой ще те търси във всеки глас? Кой ще те чака? Кой ще ти прости? Никой друг, само аз. Запомни! Само аз. Само аз. Кой ще те обича както аз? Любовта боли, когато си тръгне безбогом. Ще ме търсиш някой ден в тишината, ще ти липсва моят глас. Ще разбереш, че любов като моя не се намира всеки час. Преди ме държеше близо до себе си, преди не пускаше ръката ми, сега остави само спомени и празно място в душата ми. Питам се всяка нощ какво се случи, защо любовта ни така се разруши. Исках да вярвам, исках да останеш, но ти замина и ме изгуби. Кой ще те обича както аз? Кой ще стои до теб в този час? Кой ще бъде там, когато плачеш? Никой друг, само аз, само аз. Кой ще те обича както аз? Кой ще те търси във всеки глас? Кой ще те чака? Кой ще ти прости? Никой друг, само аз. Запомни! Не казвай, че е било напразно, не казвай, че не помниш нас. Аз бях любов, аз бях ти вярност, аз бях сърцето ти туда. Само аз, само аз.
dječaka koji ще ti prosti, nikoj drug, samo аз. Запомни! Кой ще те обича, както аз? Aisel Arabesque Music Production.